напоследък. Ако нямате нужда от твърде компактните 7-инчови варианти или пък по-големите 10 и 1-инчови модели, защо не погледнете ето този 8 и 9-инчов Samsung Galaxy Tab. Това, което ни предлага той, освен много ниско тегло, чудесен дизайн, както и тънък профил на модела, ще можете да видите в следващото ни видео. Останете с нас! 8 и 9 инчовият таблет на Samsung ни предлага същия дизайн като на предхождащия го 10 инчов модел. Това е компромисно решение между по-малките 7 инчови таблети и по-големите 10 инчови, така че да имаме комбинация между компактност и широта при работата, широчина на дисплея, която ни осигурява допълнителен комфорт при гледане на филми, четене на книги и сърфиране в интернет. Говорейки за размера на дисплея, не може да не споменем изключителното качество, което ни предлага Samsung при този таблет. 8 и 9 инчовият таблет е снабден с IPS, висококачествена матрица, което означава прекрасни цветове, добрия глина виждане. Не на последно място имаме резолюция, която е 1280 по 800 пиксела. Резолюция, която не се среща често при толкова компактни таблети. Това означава, разбира се, много по-детайлна картина на всичко, което виждаме на дисплея. Естествено, той е мултитъч, много чувствителен, удобен за работа. Вече казахме много-много суперлативи за този дисплей. Имаме вградена веб камера, която е 2 мегапиксела, точно в горната част на таблета, противоположно на Samsung логото. В задната част на гърба имаме вградена 3 мегапиксела камера със светкавица. Както виждате, имаме и бял корпус в задната част на таблета. Естествено, говорейки за корпуса, трябва да споменем колко тънък е той, колко компактен с ниско тегло е този таблет. Това, разбира се, би могло да бъде недостатък за хората с малко по-големи ръце, с по-дебели пръсти, затова ви препоръчваме в този случай да използвате кълъвче, за да се радвате на максимално удобна работа с таблета си. При портовете нещата стоят по-ограничено. Предполагаме, че все пак наистина компактните размери, тънкия дизайн са наложили подобно лимитиране на портовете. Имаме един универсален конектор, който посредством преходници може да свърже устройството ви с множество други, не само компютри, но и естествено HDMI приемници. Имаме SIM card слот при 3G приемниците. Тогава, когато имаме 3G приемник в таблета си, естествено, имаме този 3G слот, имаме контролен бутон за звука, имаме вграден жак за слушалки и вграден микрофон, плюс естествено бутон за включване и изключване, който би могъл да бъде малко по-издаден, за да работите по-интуитивно с него, но все пак не е някакво колосално усилие намирането му. Имаме две малки вградени тон колонки, които предоставят един приличен звук, плюс това много софтуер, който е повече от удобен за хората, които искат да използват таблета си не само за домашни, но и за офис приложения. Имаме офис пакет, който е Polaris Office, имаме няколко имейл акаунта, които можем да използваме, имаме четци за електронни книги, имаме дори базов редактор за снимки, които можем да правим с камерата, които са с доста прилично качество, бихме казали, файлов браузър, необходимия софтуер за навигация, който можем да си инсталираме и допълнително. Филми, музика, естествено, няма да бъдат никакъв проблем за този таблет. Предлага се в няколко варианта. 16 гигабайтовият с безжична Wi-Fi, Bluetooth и GPS свързаност е базовият модел. Естествено, 32 гигабайтови модели плюс опция за 3G свързаност. Можете да разчитате на всичко, което Android операционната система ще ви предложи. Това е нейната трета версия. Естествено, както виждате, имайте предвид, че когато натоварите с повече приложения, анимациите няма да бъдат толкова плавни, колкото ги виждате в момента, но това е нещо, което естествено се преживява, естествено нещо, което няма да направи неприятна работата с таблета. Както сами се убедихте, ако търсите таблет с множество опции за свързване, като разнообразие от портове, ще останете може би малко разочаровани. Ако обаче имате нужда от красив, таблет с страхотен дисплей, както и с множество интересни софтуерни приложения за вашето ежедневие, а защо не и работния ви процес, ето този таблет може да бъде правилното решение за вас. Samsung Galaxy Tab 8,9 инча.